Брилянт ефект, че и брилянт спасява от Иван Караджов. И в 47-та минута от гола идва един от най... Симеон Мечев напредва. Удар от Симеон Мечев. Хубаво изпълнение. Гол! Берое повежда. Густаво Гусато можеше да извади този удар, но не го прави. Симеон Мечев в 54-та минута открива резултата. Не трябва да бъдем никак изненадани от това, че далечната дистанция е тази, от която Мечев се... Вион. Центрирането изглежда опасно. Амос Юга вкара от корнер в раз. Подаване, което не стига до Бран Морено. Тобиас Хайнц. Това е неговият дебют в ФБ Лига. Стреля Греда! Шанс и за Джонатан Линдсет. Изумително положение за червените, което на практика. Йорданов също ще бъде заменен след малко. Назон не би следвало да е в засада. Спира топката Хаитянина. Търси пас. Той стига до Деноер. 1-1. Бради Деноер бележи поредния си изключително важен гол за ЦСКА, след като вкара за 1-0 и победата срещу ЦСКА 1948 сега изравнява в Стара Загора. Рикошет попречен Иван Караджов да направи още едно. Изобили от офанзивни подръщите си на трена за ЦСКА. Гърсе с центрирането. Калясо Греда! 2-1! Бран Морено с 9-я си гол за ЦСКА в ФБ Лига. 8-ми от пейката. Червените обръщат въпреки попадението на Симеон Мечев. В виртуалното класиране армейците са първи в подреждането към настоящия момент. Изведащо подаване за много бързия Бради Деноер. Той центрира възможност. Караджов спасява. 3-1! Единственият реализирал повече от попадения за ЦСКА в подготвителния период през зимата Дюкенс на зон. Превръща. Нидерландец е много бърз. Карасо прибира топката. Дуспа. Решение от Йоан Баоренски. Подведе се под Торицов. 92-ра минута. Иван Торицов надигра Иван Караджов. 4. Разрешение да изпълнява. Хубава топка към близката града. ЦСКА открива резултата. Дюкенс на зон в 10-та минута поставя началото на головете в днешната привечер на стадион Българска армия. Тогава, когато Ботев има възможността да използва празните пространства, то жълто-черните могат да бъдат изключително опасни. Дюкенс на зон бележи втори гол за ЦСКА след асистенция на Бради Деноер. В рамките на секунди буквално се пренесохме от едната половина към другата. Смогат ли играчите на Ботев преди края на повремето да създадат един последен шанс пред себе си в опит да намалят изоставането си на половина? Да, топката е във вратата! Николай Минков се разписва след асистенция на Тодор Неделев. Ботев Пловдив връща едно попадение в заключителните секунди на това първо полувреме. Дюкенс на зон. ЦСКА в предни позиции. Пас е към Маурисио Гарсес, възможност за бразилеца. Той се справя с Хидайет Ханкич. Тук има попадение за ЦСКА. На старта на второто по време армейците бележат трети гол. След двата гола, които отбеляза сам сега Дюкенс на зон, добавя и асистенция. А Маурисио Гарсес успя да се справи с съпротивата на Хидайет. С едно докосване към Дюкенс на зон, който припомням, че преследва своя хетрик. Дюкенс на зон, страни от вратата. Подаване на Шопо в топка, която уст. Линдсет. Изстрел на Джонатан Линдсет. Топката се оплете в... Тим Петков се пребори с Християн Петров. Димитър Костединов за Септември. Спасяване на Густаво Гусатов. Мене с още едно центриране. Този път Амос Юга успя да отклони топката и да я с националния стадион. Сега подаването е за Дюкенс на зон. Възможно за ЦСКА в края на това полувреме. Топката е във вратата. 1-0. Първата ситуация на практика, при която Дюкенс на зон имаше възможност да се окаже на достатъчно добра позиция и той не сгреши, с която... Очакванията в лагера на ЦСКА не са били за лесна победа. Е, дори така да е. Очевидно, тя няма да дойде особено по лесен начин. Тук Гредата отказа Брайан Морен. Лазар Туфекчич на отбитата топка. Сега Юрген Матай. Може ли ЦСКА да отбележи втори гол? Отговорът е не.